Ако се чудите как да изтеглите приложението Pocket Apps за Android и iOS, сте на правилното място. В днешното видео ще ви покажа как бързо да изтеглите приложението и да получите достъп до безплатна демо сметка. В описанието на това видео ще намерите универсален линк, който ще ви отведе до Play Store или App Store, в зависимост от това какво устройство използвате. Кликнете върху връзката и след това изтегляте приложението. Когато приложението се инсталира, отворете го и натиснете големия син бутон. Във формата за регистрация ще трябва да въведете имейл адреса си и паролата си. Има и възможност да въведете промоционален код, благодарение на който ще получите бонус за първия си депозит. В описанието ще намерите безплатен код, който можете да използвате. Приложението работи много добре и ви позволява бързо да превключвате между активите. Можете също така да добавяте индикатори, за да улесните анализа си. За да отворите сделка, всичко, което трябва да направите, е да натиснете зеления или червения бутон. По времето, когато записвам това видео, приложението за телефони с iOS не е налично. Разговарях с Pocket Apps по този въпрос и научих, че приложението скоро ще бъде налично в App Store. Използвайте връзката в описанието, за да се уверите. Надявам се, че този урок е бил полезен. Оставете харесване под това видео и се абонирайте за канала ни, за да сте в крак със света на инвестициите. Благодаря за гледането.